Колко често се сещате за моментите, в които сте копали царевица на нивата с дядо си и баба си? Колко често се сещате за моментите, кога сте ходили да косите люцерна и да правите бали с сезал? Колко често се сещате за моментите, в които сте ходили в сливовата градина и сте прияждали с сини сливи, чак да не мога да излезете от рядко щастие от подкаруцата по цял ден? Колко често се сещате, че сте закусвали с дядо си скелетки чесън и той е продължавал да яде до последния си ден чесън всеки ден за закуска и за вечеря? Колко често се сещате за моментите, в които ви е гонил с сопата, която е направил от дрянова пръчка и обгорял и ви е гонил толкова много, защото сте говорили глупости или не сте слушали? Колко често се сещате за моментите, в които сте ходили на бостана да копате дините, пъпешите и да вадите лук, но преди това сте ходили да го мачкате, разбира се? Да. Колко често се сещате за моментите, в които дядо ви е давал медната голяма руска пръскачка, пълна с син камък и сте пръскали овошките в градината? Колко често се сещате за моментите, в които сте се возили на каручка и сте ходили къде ли не из града? Колко често се сещате в моментите, в които сте колили прасета, крави, кози, овце, кокошки, петли, пуйки, гъски, каквото имало в двора? Колко често се сещате кога сте ходили да давате по една кофа вода на коня или магарето, които са на ливадата зад вашия двор? Да, няма как да се сетите за нито едно от тези неща, ако не сте били от поколението на 80-те, 70-те, 60-те и 90-те. Ето това поколение сега зад мен няма как да разбере за нито едно от тези неща, понеже няма откъде да ги види. Но ние какво като родители може да направим? Да му покажем къде растат картофите, как растат всички овошки, как се отглеждат, кога, по кое време, как се правят компоти, как се прави сладко, как се правят конфитюри, как се правят суджуци, как се правят пастърми, как се живее по начина, по който вие сте живели. Напишете, ако съм изтървал някои неща и дано да съм върнал наистина назад във времето и да съм накарал да си спомните наистина готини спомени от детството и тинейджърство. Чакай малко, тати. Благодаря, че изгледахте видеото и да не забравяйте да коментирате. Живи и здрави! До другия път!